Хора, здравейте! Днес играме тока-бука. Това е таткото, който се казва Илан, майката Кати, малката дете Ради, голямата дъщеря, която се казва Бети. Да започваме. Айде да ходиме, Ради, на басейн. Да! Басейн, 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 басейн! Басейн, блок! Абе, Ради! Давайте излеха мелончета. Не искате, добре. Ох, аз си полегна малко. Не, иска си ей тук да си играйкаме. Тя! Тя! Ти пръскай. Не, ти ще ме напръска с това време. Ти пръскай. Ла-ла-ла-ла. Не искам повече. Да си хвърляме фризби. Добре, 3, 2, 1, фил. Фил. Ани! Нося го! Уарла! О! За малко в храстите. А, не! Си играйкаме с топчица. Добре. Хоп, хлоп, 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 Рит. Аз хвърлям ти, Ритас. Да. Оля му. Айде да си починеме малко. Айде, прибери, деца, прибирайте се. Да, бабката нещо, че сигурно сте много гладни след игрите. Да, бабка не. Папа, не. Първо се преоблечете и си измийте ръцичките. Първо съм аз. Нещо тук не. Хап-хап. Готово. Измих си ръцичките аз. Ти си. Оп, мия си ръцете. Хоп-хоп. Готово. Сега да се преоблечем. Я преобличане, я преобличане, я преобличане, я преобличане. Мамо, може ли да се облека пижамата? Не може. Добре. И те за вкъсти екипчето. Да. Ох, аз мисля да се преоблекам. И вайпе. Аз отивам, че се преоблека само. Да. Но, мамо, вие не сте ми купили столче и само трябва да седя на такъв стол. И какво? Хубаво е да седите на голям стол. Малките е хубаво е да седят на голям стол. Да, добре, малко ми е ниско. Абе, нещо. Като бебе, много малко бебе, знаеш какво? Ти стоя се на такъв стол и ти после се катери се и си сяда се. Такива. Столчето е без проблем.
Мамо, може корнфлекс? Але, не може. Ще ви направя фото. Яйца научи се да правя. Яйца научички. Ех, табърко ти, майко. Майко. Каквото се прави от тази бъркотия? Ама аз не искам да бабам. Мамо, аз. Едно като изготвя, аз не искам да бабам нищичко. Добре. Чакайте да си боя съм косата. Готово. Вау, мамо, много ти някам. Но, мамо, май трябва да си отидеш на фризьор сега. Нам ти се боядисала с това за цените. Да. И то ти поврежда косата и трябва бързо да махаш. Отивам на фризьор. Деца, до после. До после, мамо. Така, здравейте, можете си боя да съм косата. Да, свободен вид са. Извинявам се, някой има ли тук? Ами, аз съм работника днес. Какъв цвят искате? Русо, светло, тъмно, светло. Не, тъмно. Какво посея? Светло. Добре. Чао. Деца, прибрах се. Ела. Да. Децата къде са спът? И тук ти направих един корнфлекс. Ми супер! Деца! Те спът. И аз си лягам да спът. Не съм се събрах в пижами. Аз съм с пижамка. Да ми се така. Предполагам, че това е зетката на сестра ми. Се намъскам първо в туалетната, после в сифончето, така, после в халата и за да има косми. И без да исках се оригна. За какво е носицетката? Ами не иска малко да почиста зъбките на косито. Добре. Куча. Ти искаш да спинкаш. Супер. Така. В тревата. Пази малко във въглена. И малко в това, където пълно с косми. И така. Така. Тази тук съм да знаеш. Добре. Хе-хе-хе-хе. Абе, по-тихо ради. Сори. Мамо. О, тя спи силно. Си измия зъбите.
Да не си ми пипала само цетката, Ради. Добре, разбира се, че не съм те пипала. Така. Ради! Мамо! Да. Ради ми е пъхала цетката в туалетната, в мивката, в халатът ми, в косарката, навънка куцето и в пръста, в тревата. Ради. Да. Наказана си. Защо? Мускула си на всякакви места. Цетката за зъби на сестра ти си я събудила. Като си врякала, наказана си, без таблет. Аз дори ти го сложих там в гардероба. Да, и без големите ти градски. Ни, Понко и Тунко. Понко и Тунко. Ни, Понко и Тунко. Да. Усъл. Ето е така. Пълен ужас. Понко и Дунко и Нунко. Наказана си. И се си мисли твоите зъбки с настрати-цеткото. Моля, плиз. Сега си я каза на тази въгъла. Айде, ти се спинкай спокойно. Горе дори си искам да спа. Значи вече ми се и дори навън. И скоро време вече клипчето да свършва. Чао, чао!